И здравейте YouTube, днеска сме в Tendergood, с мен е Deraging. Здрасти. И това няма да е клип, в който ще се бием, строим и така нататък. А това ще е една томбулка, както ви обещахме в информативен клип. Значи томбулата ще е това, пулка, малко голденки, две golden apple от хубавите, една full баба горе-долу, full лък, full меч, 4 diamond блока, две Wither скелетен глави, 2 ender chest. Плюс победителя ще спечели 100 000. Да, победителя ще спечели 100 000. Ще добавим и още неща сигурно към томбулата. Значи, за да се запишете, пишете запис, тире името ви да кажем така, абонирате се и ако искате лайквате клипа. Това беше от нас. Кажи чао. Чао.